Виего, разрушеният крал. Малцина знаят за кралството на изток, отвъд моретата, чието име е почти забравено сред руините, осеяли бреговете му. Още по-малко са онези, които знаят за неговия безразсъден млад владетел, чиято влюбена душа бе обречена да го унищожи. Сега, заплаха за целия свят, името на този човек беше и е Виего. Вторият син на династичен крал. Виего никога не е бил предназначен да управлява. Вместо това живеел в разкош, който го направил ленив и себичен. Но когато по-големият му брат неочаквано умира, Виего, лишен и от желание, и от способност за управление, изведнъж е коронован. Той проявявал малък интерес към своята позиция, докато не срещнал бедна шивачка на име Изолда. Толкова бил пленен от красотата й, че младият крал й предложил брак и така един от най-могъщите владетели на епохата се оженил за обикновено момиче от народа. Любовта им била като приказка. Виего, който рядко проявявал интерес към когото и да било, освен към себе си, посветил живота си на Изолда. Двамата били неразделни. Той почти никога не отивал никъде без нея. Обсипвал я с дарове и вниманието му трудно можело да бъде откъснато от нейната присъствие. Съюзниците му кипели от ярост. Не успявали да привлекат вниманието му към делата на държавата, а кралството започнало да се разпада под неговото съмнително управление. Някои заговорничали в тайна да прекратят царуването му, преди той изобщо да започне. Междувременно враговете на нацията видели своя шанс. И змиите започнали да се промъкват. Така един ден отровното острие на наемен убиец било насочено към Виего. Но кралят бил добре охраняван и ударът не попаднал в целта, вместо това само отраскал Изолда. Отровата действала бързо и Изолда изпаднала в дълбока летаргия, докато Виего с ужас наблюдавал как състоянието й се влошава. Обзет от ярост и отчаяние, той похарчил всяка последна монета, за да я спаси. Но всичко било напразно. Изолда издъхнала в леглото си, а Виего бил погълнат от лудост. Търсенето на лек станало обсесивно, безумно. Неспособен да приеме смъртта й, той пожертвал всяко съкровище на кралството, всяка капка богатство, в отчаяния си стремеж да я върне. Докато земята потъвала в хаос, Виего се затворил с тялото на Изолда, станал зъл и жесток. Докато един ден не чул за тъмните, благословените острови и за водата им, която лекувала всяка болест. С огромната си армия той нахлул в мирната страна с сила, избил всички, които му се изпречили, докато най-накрая не стигнал до вътрешното й светилище и положил тялото на Изолда във водите. Тя щеше да се върне при него независимо от разрушението, което причинява, независимо от цената. И за един кратък миг тя се върнала. Изолда се надигнала като ужасяващ призрак, изтъкан от сянка и ярост. В болката, гнева и объркването си, че е била откъсната от смъртта, тя грабнала омагьосания меч на Виего и го забила в сърцето му. Магията на водите и древното острие се сблъскали и енергията на светилището експлодирала, заливайки островите и вечно поробвайки всичко, което докоснала в осъзната, мъчителна неживост. От това Виего не помни нищо. Кралството му рухнало, велики нации се издигнали и паднали и с времето дори името му било забравено. Докато 1000 години след смъртта си, Виего не се изправил отново. И този път нямало да се провали. Разумът му бил изкривен от същата опасна обсесия, която го водела при живе. Неговата безумна, непреклонна любов подхранва всяко негово действие, всяко желание, всяка жестокост. Смъртоносната черна мъгла се излива от разбитото му сърце, изсмуквайки живота от всичко, което докосне, и Виего я използва, за да претърсва света в търсене на начин да върне Изолда при себе си. Легионите ще падат пред него, само за да се надигнат в негова служба. Континенти ще бъдат погълнати от жив мрак. Светът ще заплати за всеки ми щастие, отнето от древния владетел, рухнал под тежестта на всепоглъщащата любов. Той не хае за разрушението, което причинява, стига само отново да види лицето на Изолда. Неговото царуване е ужас. Любовта му е вечна. И докато Изолда не се завърне при него, всички ще паднат пред разрушения крал.